дошли в нещо видео, където ще играем на Майнкрафт. Нещо видео ще оцеляваме в този прекрасен свят. Но преди това, не забравяйте да харесате и да се абонирате за още такива видеа, но не забравяйте. Подържате се каменушка за още такива видеа. Така време започваме. Даже тук виждам, че има някъде розова гора. Само се оправя камерите и почвам. Така, целта ми е... Къде видяхме гората? Аха, ето. Така, какво говорех? Перфектно. Само взема някакво дърво и сме перфект. Разходите се. Розова гора! Мързина да чупа това. Ще чупа това. Малко... Аз то съм спрял звука, бе. Перфектно. Бам. 3.3. Перфектно количество. Перфектно. Чупим. Там не остана храна. Само въглището, че намерих. Ето е пещерата. Пещата ми останаха. Само въглището, за да мога изпратя храна. Андроидите ютубери как го правят. И да. Искам да се опитам и аз веднъж. Този сервер, с който сега говоря, играх с един моя приятел, който открадна цялото XP. Да, малко останах да победим вече в този сервер. Разделение. Искам да ме пишете долу в коментарите. Правите видеа. Първото е, в това видео ще ви помоля да напишете в коментарите дали искате да направим SMP сервер. Къде си искате, всъщност това ще покажа в
на розово легло. Читаш вече не знам прасето. Тук къде е? Мале. О, зима. Тук може да има емералд. Перфект. Просто дърво. Yes, бе. Нека видим там какво има. Тук май ще си. Добре, тук едно езеро. И перфектно място обаче ще е това. Сега съм да взема. Има само две. Тук имам чувство, че е рана. Просията са розови и има тук се едно, че е рана просията. Тук видях поне над 10 просета. Само две крави. Първо. Перфектно. Още едно пусте. Тук. Така. Аз обаче не съм сложил координации. Само сложил координациите, че е малко. Става вечер. Това не ми се харесва. Тревога. Имам точно. А пък нямам дърво за легло. Розово легло, розово. Така си. Тук ми се е падна. Остава с почехана. Малко смъде. Мисля, че е време. Като за втори ден мисля, че е време малко дърво съберем. Ще се върна след като събера някакво дърво. Така, дами и господа, забрах стаки 6 дърво. Така, отиваме да вземем тук. Саплинг. Да. Ще е хубаво да направим. Това често. Разкажи го. Така. Чекайте малко, че нещо стана. Нещо стана. Нещо ме извикаха. Е време да прибера. Добро, всичките ми пусти. Хранващите сега ще изпука. Перфектно. И наистина. Ох, аз тук няма моркви. Не. Човек няма как да привлека тези две пъсета. Няма с какво ги привлека.
малко... Да, явно извън кадър ще тръгна да търся някакви... Да, ще тръгна да търся такива... Не са видео да свърши. Това е 10 минути вече. То дали е 12. Време е да кажем така мисля там да построим къщата. Тук, например, това е фермите с животни. Тук ще ми е гората, за това да взимам дърво. И там ще е фермата за храна. Оттам вземам също. И, например, това ще ми е океан. И ще, например, и тук и това място ще е за шъброти. Така. Това ще бъде на някъде, но това ще бъде в следващите епизоди. Не, но това ще е напишете как се казва.